До ревизора Марко Н. За възпитанието на старите и младите. Пишете, че много обичате децата заради тяхното удивително чувство за благодарност, което при възрастните е до голяма степен притъпено. Давате примери. Нека и аз дам един. Петербургският митрополит Исидор често разказвал, че като дете бил принуден да ходи бос. Един човек на име Петър го съжалил и му купил цървули от липова кора за 5 копейки. Това малко благодеяние се запечатало в паметта на Исидор така дълбоко, че по-късно, вече като свещеник и епископ, той в продължение на 50 години на всяка служба споменавал своя благодеятел. Но Христос е казал: ако не се обърнете и не станете като деца, няма да влезете в Царството небесно. Следователно той подчертава, че има по-голяма нужда от възпитание на възрастните, отколкото на децата, и посочва метода, по който трябва да се осъществява това възпитание. Съвсем прост метод. Възрастните да вземат пример от децата. Но Христос е посочил как трябва да се възпитават и децата. Отново съвсем просто. Оставете децата и не им пречете да дойдат при мене. Нека само да отидат при Христос, а останалото е Негово дело. И единствената задача на родителите е да не пречат на децата да отидат при Христос. И така, оставете децата да отидат при Христос, оставете и възрастните, нека отидат при децата. В присъствието на Христос, техния най-добър приятел, децата не само ще се изучат, но и ще укрепнат, защото Христос не само учи, но дава и благодатна духовна сила за изпълняване на наученото. Христос е вечна младост. Тази вечна младост зове децата, за да им даде сили да не остаряват духом, а да останат завинаги млади, бодри и радостни. С една дума, мъдростта на Христовото възпитание се състои в това: децата да останат завинаги деца и да не се превръщат в старци. Училищното схоластично възпитание е противоположно по дух на тази мъдрост. Неговите усилия са насочени към това, колкото е възможно по-скоро да направи от децата възрастните, да им изтъкне за пример възрастните, да влее в ума им старчески мисли, да попари сърцата им с старчески скептицизъм и песимизъм. Вместо сами да станат като деца, възрастните правят децата подобни на себе си. И така нито сами влизат в небесното царство, нито позволяват на децата да влезнат. Затова из цяла Европа се носят оплаквания, че младежта е изпаднала в отчаяние. Нека Христос да благослови и подмлади европейската младеж.